Уважаеми зрители, Орлин Колев е тук при мен, доктор по конституционно право, преподавател по конституционно право. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Посрещнах ви в студиото с думите. Дойде отново време да ви каним на гости и да нищим конституцията с оглед политическата картина. Сега, благодаря, имаме резултати. Ще имаме ясен състав на 50-я парламент като депутати много скоро. Доброени часове. Имаме и заявка на президента, който в понеделник ще каже кога свиква новото Народно събрание. Знаем, че има обаче определен срок, в който да направи това президента Румен Радев, да свика новия парламент. Точно какъв така. Е той, да кажем, първо оттам да тръгнем? Какъв е срока, с който разполага Радев? С заявката, дадена от президента, че в понеделник ще обяви кога ще свика новоизбрания 50-и парламент, на практика той ще изпълни своето задължение, вменено му по смисъла на член 75 от Конституцията. А срока, в който следва да свика новоизбрания парламент, е едномесечен, не от деня, в който ЦИК ще обяви новоизбраните народни представители, а от деня на провеждане на изборите. Тоест той вече тече от 9 юни. Точно така. От 9 юни срока за президента, за свикване на бъдещето да. Народно събрание, нали, 50-я парламент, тече. И изтича на 9 юли. Тоест ние сме абсолютно в срока, посочен от Конституцията, за свикване на новоизбрания парламент. Но следва тук да... Аз съм убеден, че президента ще изпълни своето задължение. До сега не сме имали такъв случай. Но следва тук за зрителите да кажем, че конституционният законодател е предвидил, за разлика от Търновската конституция, но да не навлизаме в тези подробности, е предвидил една гаранция за свикването на парламента. Тоест, дори ако президента по някаква причина, което към момента абсолютно го изключвам, не успее, то парламента може да се самосвика по инициатива на една пета от новоизбраните народни представители. Да така, се самосвика? Че... Да. Тоест, такава... ако президента нещо не каже и не го... Не свика, да, ми случват се различни една неща. Една пета? Една пета. От народните това представители. Това колко са всъщност? Като... 48. Това 48 е... депутати, стандартното число. Стандартно, да. Бих казал мнозинството, което е необходимо да сезира конституционния съд. Със сигурност не съм коректна през чисто юридически език, но една пета, да. 48 депутати могат да самоинициират това нещо. От избраните, да. Събират подписи или какво? Точно. Не сме играли този едва вариант. Едва ли ще стигне, едва ли ще стигне. Защото Радев каза в понеделник. Точно така. Президента до момента строго изпълнява така някакси задълженията му, вменени по Конституция. Не очакваме нещо различно да се случи. Но това просто беше така допълнение към страха от риска, ако евентуално не се свика, т.е. няма такъв да не се свика Народно събрание. Добре. Влизаме в хипотезата, че всичко ще се случи така, както е разписано с оглед ангажиментите на президента. Той в понеделник ще каже точно кога, но най-вероятно, казвате, ще спази срок от този един месец. Оттам насетне какво става? Депутатите полагат клетва. Консултациите не започват веднага при президента и президента не завърта веднага тази конституционна рулетка по член 99 с мандатите. Какво се случва до този момент, в този промеждутък, сега, след полагане на клетва? Трябва, разбира се, че конституирането на парламента и на практика логичното последствие от това е да се излъчи редовен кабинет, са някакси обвързани. Но колкото и да са свързани, трябва да ги разглеждаме по-отделно. Особено след конституционните промени. В този смисъл имаме 50-ти парламент, който тепърва трябва да бъде конституиран, а до момента на конституиране на 50-ти продължава да функционира 49-то Народно събрание. Тоест към момента сме още в така правомощията, в пределите на 49-я парламент. Тоест хипотетично не пречи на 49-я парламент към момента да заседава и да приема актове. Съвсем хипотетично. А в момента на конституирането на парламента, на 50-я вече, на новия, от тук насетне започва и така наречената процедура по формиране на редовно правителство. Както знаем, по смисъла на 99 от Конституцията имаме три опита за формиране на правителството. Вън, разбира се, от политическия разговор, който чухме заявки, че ако не стане с първия мандат, нали, отиваме на избори. Нямаме срок, в който да започнат първо консултациите.
по формиране на правителство, а след като приключат консултациите, вече Конституцията казва, че кандидата за министър-председател, който е номиниран от най-голямата парламентарна група, получил мандат от президента, вече разполага с една седмица да представи пред президента своя кабинет. И ако, разбира се, тук не успее, като неуспяването, неуспеха може да се дължи, има няколко причини. Първо, да не представи пред президента проект за правителство, или пък да не получи съответното одобрение в последствие в парламента. Защото правителство, по смисъла на българската конституция, се формира чрез така наречената колективна инвеститура. Но сега, да го сведем разговора на по-разбираемо ниво. Абсолютно, да, моля. Какво значи колективна инвеститура? Необходими са две решения на парламента. Едното е за избор на министър-председателя и другото решение, амблок, се гласува структурата и състава. Всичко това обаче идва след като е връчен първия мандат. Нали? След като е връчен първия мандат. И затова ви попитах какъв е промеждутъка между конституирането на парламента, полагането на клетва и след това вече какво се случва? Преди да бъде, преди да стартират консултациите, защото преди консултациите, чак тогава имаме връчване на първи мандат. Точно така. За колко да време може да продължи? Нямаме разписан срок по Конституция. Тоест, президента няма срок кога да започне консултации? Президента следва да започне консултации тогава, когато парламента формира парламентарни групи. Ето, затова се опитах да разделя тези конституирането на парламента и правителството. Тоест, в деня, в който народните представители положат клетва, се конституира новия парламент. В същото заседание трябва да изберат председател и заместник-председатели. Сега, може и в същото заседание, но поначало го правят в някои от следващите, конституират парламентарните групи. В момента, в който се конституират парламентарните групи, вече дават готовността, т.е. поставят основата за бъдещите консултации от страна на президента с парламентарните групи за вече връчване на мандат. На първата, нали, на кандидата, излъчен от първата, респективно последствие от втората по големина и трета по неговия избор. На практика сроковете почват да текат в момента, в който започнат да се въртят мандатите. При първия мандат имаме 7-дневен срок, в който да обсъжда формацията. Сроковете започват точно така, да текат от момента, в който се връчи мандат на кандидата за министър-председател. Първия и втория опит. При третия опит обаче президент е длъжен в 7-дневен срок да връчи мандат вече не на кандидат, а на парламентарна група вън от първите две. За трети пореден опит да образува правителство. Там е по избор на президента. По избор на президента и там срок е 7 дена. Но пък няма срок вече за парламентарната група, в който да представи проект за кабинет. Да, къде могат да се породят между другото забавения? Всъщност, струва ми се в този промеждутък след конституирането. Точно така. Имали сме вече такъв случай. Конституирането и там имахме така известни напрежения с избора на председател и заместник председатели. Сега, сега нашите политици проявят така държавническо мислене, обвързаност би следвало да изберат председател и заместник председатели, така както е разписано в конституцията. Нали си спомняте каква са? Така, точно така. Затова казвам ако. Звежди Рашидов тогава. Така. Но сега, имахме в крайна краищата... Имахме един джентълменски споразумение в предишния парламент, който все още между другото е факт. За така ротации и така нататък. Така е. За ротации, да, така е. Хубаво би било това да стане. И след това в един последващ момент, който трябва да бъде не удължен във времето, на практика веднага след конституирането, да се формират парламентарни групи. Но ако не могат да се изберат председател и заместник-председатели, ами то тогава все пак пред неуредена хипотезата в Конституцията, нямаме такава уредба, но пък и конституционният законодател не е предполагал, че на първо заседание няма да се избере председател. И в този смисъл, за да не се блокира процеса по връчване на мандат от страна на президента, би трябвало поне избраните народни представители да се групират в съответните групи и да го заявят пред председателстващият, който е най-възрастният към този момент. Значи всичко, което казахте до тук, всъщност за мен оформя един извод. Не знам за нашите зрители, за съжаление не мога да си говоря с тях. Ще бъде много интересно да виждам и техните размисли в разговорите. Но това, което аз правя като извод е, че всъщност първото предизвикателство за депутатите ще бъде избора на председател на парламента, за да се отпуши всичко останало след това. Точно така, да.
Точно така. Иначе влизаме в една хипотеза, в която, нали, ще трябва да търсим различни подходи, да, за да не се блокират въобще конституционни процеси. Добре, господин Колев, на финала сме на нашия разговор и искам да уточним и още нещо, защото аз ви питах в предварителния ни разговор какво правим сега с този 49-ти парламент и дали не трябва някакво отделно волеизявление от страна на президента, за да освободи 49-я парламент, да го разпуснеш. Сега, разпускане или по смисъла на Конституцията имахме в едно друго време, т.е. преди декември миналата година. Сега към момента президента не разполага с правомощие да разпуска по какъвто и да е повод Народно събрание. На разбираем език. Така, да. Не може да разпуска. Да. В този смисъл следва да приемем, че от момента, в който се конституира, т.е. положат клетва народните представители, в същия този момент 49-то Народно събрание престава да функционира. Благодаря ви, господин Колев, за това, че бяхте тук, че отделихте от това време. Ще ви тормозим със сигурност и по време на старт. Между другото, в понеделник стартират преговори първо, политически, чисто политически. Могат да бъдат водени. Могат да бъдат водени вън от конституционната процедура, която току-що изяснихме. Те първа ще си говорим с вас. По време на целият този процес по консултации, пък след това по завъртването на мандатите по член 99. Благодаря ви.